Здравейте, Семира! Здравейте! Бихте ли се представили и да започнем с това? Какво означава името ви? Казвам се Семира и името ми означава жена, която води разговори пред много хора на пълнолуние и е душата на компанията, което пък също значи очарователна, обаятелна, умайна. В крайна сметка това е всичкото, което значи моето име. Вие се занимавате с бели денс. Какво всъщност означава бели денс? Ами бели денс, това е танца на корема и това е един много древен танц, който се игра още в древни времена, в хремите, където нали, танцорките са танцували пред своите господари. В по-късни времена танца на корема се явява и като сценично изкуство и така до ден днешен се превръща и в бизнес и общо взето перспективата му се разраства в нашето съвремие. Грабна ме чисто женската природа на този танц. Танцувайки, аз се намирам между два свята, където рисувам с положителната си енергия едва ли не собствения си начин на живот, където после го превръщам в моята си реалност. Привлечеме чисто женската природа, отваряне на женското, даване на положителната енергия, всичкото положително, което имам, го давам на публиката, когато играя. И за не случайно аз казвам, че когато танцувам, аз не съм тук. Аз съм при всички, които са дошли да гледат моето изпълнение и за мен това е едно голямо удоволствие, когато публиката е доволна след това. Качествата, които този танц изгражда както у жените, така и от тези, вероятно, които го гледат? По принцип, всяка една жена притежава своята скрита женственост. Когато започне една жена да се занимава точно с този чисто женски танц, едва ли не отключва и кътчета и неподозирани качества в себе си, които просто ги пренася в ритъма на своите движения по време на танц. Набира ли популярност този танц в България? Интересуват ли се жените и от кои области и сфери? Бели денс в България набира популярност. Както казах, това вече е сценично изкуство. Ние доказахме, че с колегите от Бели денс, че това е сценично изкуство, че това даже го превърнахме в спорт по разните фестивали, с награждавания и така нататък. Дори вече и отива към сферата на бизнеса и да кажем, че има голяма перспектива за развитие за бъдеще. Какво е самото усещане по време на танца? Усещането по време на танца е отваряне на своята душа, да кажем, от физическото към духовното измерение, което не може да се опише с думи. То е нещо, което или чувство и усещане, което ни трябва само да се усети. Добре, и може би накрая да кажем така, като едно обръщение към всички жени, които биха искали да се занимават, дали ще се справят, те имат някакви колебания. Какво би им казали? Случвало се да идват при мене жени, които да казват, ние не бихме го могли. Напротив, всяка жена би могла да играе бели денс. Към всяка жена мога да препоръчам да играе бели денс, защото това ти дава част от голямата женственост, която пък се отключва по време на този танц. Това е.